ਗੱਪਕਤਾ ਸਮੇਂ ਬਗਲਿਸਤੋਂ ਮੈਂ ਕੋਈ ਸੋਚੇ ਸੌਦਾ ਪੁੱਛਦਾ ਰਿਹਾ ਜਿਸ ਸਰਬਰੋ ਸਟ੍ਰੀ Значи хижата се казва на този водопад. Тук този водопад се казва Сребърструй. Защото водата му е като сребро. Ето сребърна вода. Ела, светни ти. Ела. Ела, светни нагоре. На силното. Али бе, коса чудиш, нема ли чуваш като прикам? На силното. Те, спадал. Защото водата е сребър. Ето е Радославка, Калинчо и така. И тук се пълни в този басейн, който имаше организирано на Йорданов ден хвърляне на кръста. Вземане на кръста. Кажи мяу. Що не каза мяу? Ето така. А? Ти на кучка ли ми играеш? И така хижата. Е, там съм живял горе на тераса. Я да снимам тук хижата. Две зими голям живот беше. Верно, бачках много. Беше и добре. Тук вътре са подобрили малко. Детско парти имало. И така. Това е нашата любима пленска хижа. На морска височина 160 метра. Бързо да не ми фани хижа. И сега джараме през кайлъка. Сега мощчето и натам.